Здравейте! Днес съм тук, за да ви поканя на първото събитие от новия сезон на Отворени врати на специални имоти от нашето портфолио. Този бухемски апартамент се намира в емблематична сграда на входа на Южния парк и на метри от булевард Витоша. Жилището ще ви впечатли с удобства като просторна дневна, три спални, две бани, самостоятелна кухня. Френските прозорци откриват прекрасни гледки към парка и планината, а сградата притежава изключителен комфорт за живот на модерния човек. Ако искате да се убедите сами в предимствата на този уникален имот, заповядайте на чаша вино на 13 септември четвъртък от 17 до 20 часа. Очакваме ви!